Американският министър на отбраната Лойд Остин пристигна в украинската столица Киев днес. Започват годишните срещи на Международния валутен фонд и Световната банка. Петролът поскъпна, а златото достигна рекордна стойност. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Американският министър на отбраната Лойд Остин пристигна в украинската столица Киев днес. Световните агенции отбелязват, че това е израз на американската подкрепа за Украина малко повече от две седмици преди президентските избори в САЩ на 5 ноември. Вотът е съпътстван от неяснота относно бъдещата помощ от Вашингтон за Киев. Предвижда се министърът да обсъди подробно американската помощ за Киев в защитата срещу руските сили, които напредват в източна Украина. Междувременно Остин съобщи, че обещаната на Израел противоракетна отбранителна система за сваляне на балистични ракети вече е доставена на място. Той не уточни дали израелските сили вече действат с нея. В готовност сме да я приведем в действие много бързо и всичко върви според нашите очаквания, заяви Остин. Израел е нанесъл няколко удара по филиали на финансова институция, свързана с Хизбола, която има повече от 30 представителства в Ливан, като половината са в центъра на Бейрут и предградията. Израелски удари е имало и в района на международното летище в Бейрут Рафик Харири. Междувременно, източници от Хизбола заявиха, че групировката е свалила израелски дрон. Ливанската национална информационна агенция съобщи за израелски бомбардировки в Бейрут, Южен Ливан и долината Бека на изток. Виш офицер от израелската армия е загинал по време на сражения в ивицата Газа. Световните агенции съобщават, че Израел е представил на САЩ миналата седмица списък с условията си за дипломатическо решение за край на военния конфликт в Ливан. Израел е изискал неговите сили за отбрана Цахал да получат разрешение за активно присъствие, за да гарантират, че ливанската шиитска групировка Хизбола няма да се превъоръжи и да изгради наново военната си инфраструктура в близост до границата с Израел. Друго условие е израелските военно-въздушни сили да имат свободата да действат в ливанското въздушно пространство. Американски представител е заявил, че е малко вероятно Ливан и международната общност да приемат условията на Израел. В столицата на САЩ, Вашингтон, днес започват годишните срещи на Международния валутен фонд и Световната банка, които ще продължат до 26 октомври. По традиция, те ще съберат централни банкери, министри на финансите, бизнес ръководители, представители на гражданското общество, медиите и академичните среди от цял свят. Очаква се България да бъде представена от делегация от Българската народна банка, водена от гуверньора Димитър Радев, както и от Министерството на финансите, начело с служебния вице-премьер и министър на финансите Людмила Петкова. Тази годишните срещи бележат 80-та годишнина от конференцията в Бретон Вудс, която поставя основите на съвременната глобална финансова система и създаването на МВФ и Световната банка. Ще бъде обсъдена трансформацията на международната финансова архитектура на фона на продължаващата нестабилност и заплахи за геополитическия ред. Ще бъдат дискутирани и теми като динамиката на хранителните системи, ускоряването на постигане на равенство между половете, пътищата към устойчиво развитие, сложността на глобалните финансови пазари и борбата с бедността. Акциите отбелязаха малки движения, тъй като инвеститорите очакват натоварената седмица с отчети на компаниите, за да получат допълнителни сигнали за силата на икономиката. Контрактите върху S&P 500 се промениха слабо, след като основният показател прекрати най-дългата си серия от седмични ръстове през тази година. Стойността на европейския бенчмарк Stoxx 600 се повиши, а тази на китайския индекс CSI 300 се повиши, след като банките в страната намалиха лихвите по кредитите си, допълвайки неотдаващите мерки за стимулиране. Финансовите пазари се определят от залозите за състоянието на основните икономики, от една страна, и от въздействието на военните действия в Близкия изток и геополитиката от друга. Докато Китай предприе редица мерки за съживяване на растежа и укрепване на жилищния пазар, водещият производствен сектор на Германия е в затруднено положение. Златото се покачи до исторически връх от около 2730 долара за трой унция, а петролът сорт Брент се търгуваше на цена над 73 долара за барел.
По време на отчетите в САЩ тази седмица Тесла е изправена пред въпроси относно производствените си цели и регулаторните предизвикателства, след като представянето на широко рекламирания CyberCap не успя да ентусиазира инвеститорите и да разсее опасенията относно скорошните продажби на автомобили. Боинг също ще трябва да успокои инвеститорите, които са все по-загрижени за забавянето на производството, изчерпаните финансови ресурси и трудовите конфликти. С предложените от Финансовото министерство промени в закона за данъка върху добавената стойност се въвежда нова административна тежест за бизнеса. Какво предвиждат новите текстове, темата коментира в предаването Бизнес Старт Станислав Попдончев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Въвежда се обаче една голяма административна тежест нова и това е декларирането на 3-месечна база на материалните дълготрайни активи и на материалните запаси. С каква цел се прави това предложение? В мотивите на Министерство на финансите, че това е с цел излизане на България от сивия списък за пране на пари. Ние не знаем доколко тази мярка самостоятелно може да ни извади от този списък, но това принуждава предприятията, особено микро и малките, да правят едни непрекъснати ревизии на своите материално-стокови запаси, защото краткотрайните материални активи, това знаете, са продукция, стоки, материали. Същото важи, разбира се, и за производствените предприятия. На всеки 3 месеца, казахте, така ли? Да, по подобие на мярката, която имаме с декларирането на касовите наличности, вземанията и взаимоотношенията с собственици и управители на търговски дружества. Тя работи от една година. Нямаме, да кажа, някакви обективни данни с какво е допринесла като приходи в фиска, но въвеждаме нова такава административна мярка, за която ние изразихме и на Комисия по бюджетна политика към НСТС нашето негативно становище. Считаме, че би следвало да се прецизира. Най-успешният български тенисист в историята Григор Димитров прогресира с едно място в публикуваната днес световна ранглиста на ATP. Той е вече девети с актив от 3735 точки. Димитров добави 155 точки от вчерашния финал в Стокхолм и така измести от тази позиция Алекс де Минор. Класацията, пътят към Торино, вземаща предвид точките от началото на 2024 година, Григор отстъпи едно място и е 11-ти. Българският тенисист беше изпреварен от Теми Пол, който го победи в шведската столица. Така той има 3100 точки. Тази седмица Григор Димитров ще участва в ATP 500 турнира във Виена. Той е трети поставен и в първия кръг очаква Чан Джиджен от Китай. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.